Сме свидетели на узурпирането на тази висша ценност от една част от обществото ни. Хората и моралът са неразривно свързани. Никой не може да се приписва авторските права на морала като негова стойност. Искам да бъда свободен, искам да избирам сам, без да ми бъде налаган морал. На това имам право в свободна и демократична България с премиер Пламен Орешарски. Благодаря още веднъж за подкрепата.